ясно какво правиш и знам, че не си забравила, че детето е на музей. Ма ти май нещо се притесняваш. Аз? Да. Не, не се притеснявам изобщо. Божедар е достатъчно голям. И сам може да се вземе решението, с коя да бъде. Да, така е. Били сте много шумни с нощи и съседите се оплакват от вас. Не ме интересува хората спът, както през нощта, така и през деня. Просто ще помогнете малко по-тихи, за да нямаме проблеми, да не ви развиват договори, просто да не сте на улицата. Йо-хо. Това е приятелката. Здравей. Голям мъж само за срамиса. Утре бебе ще гледаш, Ани, как ще седе той бебе? Знаеш каква отговорност е? Ти тук бутилки да, ми играеш. Аз ще ми гледа, той знам как какво е. Какво детето няма да си играе на бутилки или какво? Не, ти трябва да го възпитаваш. Аз нещо не може да те разбера, какъв проблем? Как да ме разбереш, като се не вменяваме? Ти ще имаш дете в ръцете си. Какво ще го учиш да играе в бутилки? Ами аз си профавор съм имал в ръцете си, от те толкова беше. Какво е мога да съм отгледал? Че толкова добре отгледа, че наскоро разбра, че е женска. Това порно се възпитава като бебе. А как? Еми, трябва повече да се постараеш. По-другора хора, вижката отгоре, това бебе ще порасне скоро. Бебето, в един момент, че мога ти кажа, че го боли, мотото животинката не може. Бе, ти си животинка. Къде я? Да, и сега ми писа, че мога да и се обадя вече. Здрасти! Как си бе, прекрасна? Как сте бе? Добре, ти как си? Вали ли там? Аз съм супер, всичко е много хубаво тук, наистина. Много съм доволна, с късамо да се разбираме. Супер! Браво! Всичко наред. Много ни липсваш! Да, ти е една феминто, ще обичаме те много. Колко ще става баща? Праща ни някакви снимки. Като? На етапи се, праща ни снимки. Сега си праща. Добре, целуваме те много. Ето, Яглика замина, установи се, вече две свободни стаи, трапа ми се за мен. Ох. Айде да ви питам само така, че трябва да ставам. Аз някой ми даде 300 лева. Вече, нямам толкова киш у мен в момента. Доживяхме, Боби да ни иска пари. Абе, имам пари, имаш как тези пари, нямам киш, бе. Какво да плата найма на Симон? Имаш, разбирам те, ти толкова ресторанти ходиш постоянно, обед, вечери. Добре, бе, ти ли плащаш? Ай, кой да плаща? Добре, бе, тя гърбава ли, бе? Добре, ти като правиш някакви момиче, тя ще плати сметката? Ама не, един път да платиш ти, два пъти, ама тя ако те уважава и те обича и те цени, ти работиш и тя работи. Не ми защо тя да ни сметка на парите, като не кажа, че нямам пари, просто нямам в мен. Туши си главата. Какво толкова станало? Абе аз какво съм тръгнал да му отварям очите на Боби? Е, като иска да струши главата. Добро утро. Искаш ли кафе? Добре, повече за мен, няма проблеми, мълчи си. И банан тогава няма ти дам, защото аз вече съм само на плодове и зеленчуци. Какво? Сега ти говорих, нали ти? Не, аз тук си драскам. Няма да ти стека си, това ти ли го направи? Искам да го видя. Моля, добре, какво толкова искам да го видя? Е, много е красиво. Просто скица. Е, какво? Просто скица? Това е много красива скица. Не. Аз ако трябва да правя такова нещо, ще бъде и се, но съм разлява една чаша кафе върху листа. Еми, то това е, нали знаеш, дават милиони за такива неща, така. Ами, не, по-скоро дават милиони за такива неща. Не, не дават милиони. Не. Имаш ли още да разгледам? Не, нямам. Като бях малка и ми беше наистина голямо хоби да рисувам, сега с годините го бях забравила това нещо, обаче както работя в тази текстилна фабрика и просто реших да нахвърлям някои скица да видя дали ще ми се получи. Просто като съм нервна и нещо си драскам.
Или просто като браскане. Или като няма какво да правя. Каквото всичкото ли ще бъдеш? Ми да, съм веган вече. Сиям плодове и зеленчуци. Вече ще се опитам, не ми се смей. Ще пробвам пък, ще видим какво стане. 23 банана. Тихо. Ало. Да. Ами добре, сега ти имам тренировка, след което може да се видим, ако искаш. Добре. Добре, Жоро, дай аз се целувам. Айде, чао за сега. А, значи, първо ще се видиш с тренировчето, после ще се видиш с Жоро. Да, от има тренировка, защото съм сериозна това нещо, искам да се занимавам с това нещо. А, Жоро, помни се как си веган, той като изглеждаш какъв мъж, мисля, че яде само банани. Е, кажа, че има повече прожоли за него, я доволен. Вегани сме ти. Да, ще се опитам. Добре, сериозно, няма никаква подкрепа от наша страна. Не, аз те подкрепям, верата. Я не ме подкрепя, ти им разкажи. А, аз само банани тогава, като я подкрепиш. Чакай, тя още беше на вечеря, сама остана с Лео. И както виждаме, оцеляла. Да, оцелях. И какво стана? Ми нищо, казах му, че не съм готова. Просто не е сега момента за нас и така. И той си каза, добре, хубаво, тогава няма да притиска. Еми ето, виждаш ли е това истински мъж? От една страна се радвам, че поне си ги изказвам от тия неща, защото не искам да има някакви очаквания при положение, че няма как да му дам. Да, така е, но и... Това, че си го казал, въобще не знам, че няма да се... Надява, да, принципно е така. Той си се надява, аз си напълно... Да си се надява. Важното е, че аз съм свършил моята работа, му казвам. Да, да. Лео е много свестен мъж, просто няма да се получи. Момичета, излизам, да знаете. Ти от бутика, че имам много работа и главата ми е гръмнала. Юлиан, за много лиза. А, мадам? Мерси. А ти и сега, Юлиан, голяма работа сама? Еми, сама работа, да. Еми, аз такива проблеми нямам. Ага, много забавно. Айде тогава, аз сме на една. Еми, айде, малко по-бързо. 2 минути. Какво? Поръчил съм такси. А, добре. Няма да се къснеш, момичета. Чудесно, какво сега ще ти разгледам? Скица на спокойствие. А, е, тази жестока наистина. Не. Айде. Чао. Ми не знам. Никой ми ги покаже. Добре, къде са? Скъса ги си ги взе. Е, защо ги крие толкова тия скици? Ало? А, да, Анастасия, какво? Пак тече. И си взела нов штранг. Защо си взела? Чакай сега, защото нов штранг си взела. Нали го правих? Ама много тече. Е, чак пък да стане наводнение. Еми, да. Окей, добре, аз ще го погледна, ама... Точно сега съм в залата, какво да правя? Чакай малко. Добре, окей. Ще видя някак да дойда. Добре, окей. Айде. Остава. Човек. Как е? Абе, как е? Не е добре. Слушай, айде да ме заместиш малко, че... Че? Там с Анастасия нещо, този штранг дед го правих отново потека, да взема да ми... Кой да няма проблем? Имаш часове някакви да знам дали ги взимат в офиса. Е, тук точно графика съм отворил. Айде. Само да ходя да се преоблека и... Няма протест, не сяжа. Ами, някакъв штранг там... Не се пресяваш. Прави веднъж, сега пак... Ако има нужда от помощ, аз ги разбирам тия работа. Абе, аз ще се оправя. Айде. Ами няма начин, няма да я остава така. Ще отида да видя какво мога да помогна. На Лазар пак ми се бая да си говорим и честно казано въобще не знам какви глупости ще му наговоря, защото няма никакво развитие. Да, и така, и това са в общи линии формалите. Здравей. Да. Ага, извинявай. Извинявай, че така влязох на и ти прекъснах разговора. Добре, но... дошла, сядай, Стела. Как си, как си, Стела? Ами, аз съм добре. Разказвай сега за... Лазар, мое блуден син, какво се случва? По-добре ли е? По-спокоен ли е? Ами, да, значи напоследък нещата са много по-добре, защото вече, нали, аз му плащам много неща. Ходим си на закуски вечери,
чувства се малко по-спокоен, нали, финансово. Малко се дразни, че аз разполагам с парите и харчим, нали? Много се радвам, че ако не друго, то поне сина ми не мизерства в момента. Чакай да ти покажа какви неща му купих. Купих му дънки, кецове, чеши на мен телефон. Не е нужно. Ти имаш добър вкус. Какво е това? Мога ли да погледна тези снимки? Скици. Не, скици са това, ама... Откъде ги намери тия? Мои са. Екстравагантни неща. Мои са, ама това са, да, това са пред драсканици, са не... Вау. Как драсканици? Това са много сериозни и креативни работи, нали? Знаеш, че аз имам няколко текстилни фабрики, занимавам се от много години с това. Да, да, просто, нали, като ми е скучно и ги драскам, не е нищо особено. Това е много модерно. Честно казано, скиците и моделите на Стела хични са лоши. Мисля, че много ще паснат на младите. В тия неща, които сега ги виждам на Прима Виста, има доста хляб. Аз не мисля, че са кой най. Извинявай, че така без да искам, но... Не, не, няма проблем. Чуй ми сега, аз... Това е много интересно нещо, което видях и съм склонен да инвестирам средства, определени пари в своите проекти. Мисля, че ще стане една много добра фешън линия. Какво значи да инвестира в мен? Това са просто някакви тъпи драсканети. Та за Лазар всичко е окей, не се притеснявай, темата ще я повдигна, когато се чувства просто по-нормално. Моля, сега... моля те, побързай, защото ми е голяма тревога и тежест. Искам час по-скоро да влезе в нормални релси, защото това момче просто е единственото, което имам и не бих искал да го погубим заради глупости. Да, спокойно всичко ще го правя. Разчитам на теб. Обаче, защото наистина бързам. Чао. Хубав ден ти желая. И ще държа в течение. И както сме се договорили. Да. Чао. Чао. Боби, трябва Божидар, може ли го викнеш? Божо ли? Ма много търсят това Божо, е. Смисъл? Жената жена го търси. Така ли? Да. Ти? Она, неговата бишка, ще го търси и го викна, и то ти е там ни помага за някакви трабили, сифон и аз не разбира. Растига, бе. Писам и вече, честно. Право. Нищото прави не ти напрекъсно си опити да си върни и направо повърху. Не са пълни глупости сега. И глупости, това, че е отишъл да ти помогна на чади, не е така. Мария, ти като баш побърти по шайти да имаш на върти води и баш ти глупости. Боби, аз като ми се спука тръба да съм те викала, аз се баждам на ВК. Е, сега Боже се не игра. Аз то масово на играта играл. За какво се разлих на време с Марина? Обядай. Благодаря. Моля. Абе, Коки, какво правиш? Изгъвам салфетки. Ама не си дължен да правиш това нещо, тук да не си на заплата случайно. Ами, на мен не ми трябва отплата. Ти си моята заплата. Спокойно, ще ги изгъна. Колко са? Те нали са 20 салфетки? Добре, добре. Никой ще види. Никой направи с това парче, бе. Казах ти да ядеш над масата. Какво го фърдеш тази торта навсякъде? Ей, повече няма да те вода на сладкарница. Това ти е последната сладкарница, на която те вода. Мале, ужасен баща. Направо ужас. Съм аз никога не бих се държала така за детето ми. Аз никога няма да съм такъв баща, това е отвратително. Той вижу какво е. Малко не може, нямаш право да се държиш така. Ужас. Абе, честно казано, май аз ще да се скарам, ако детето събори тортата преди да съм я опитал. Май още нямам подход на баща, ама ще се постара. Имам една новина за тебе. Каква? Ами, заминавам за Смолян да видя малкия. И още днеска тръгвам. Какво бе? Какво ти стана? Ей, стига де. Колко дена ще си ещо? Ми за няколко дни. Колкото да го видя малко и след това се връщам, защото ми започва сесията. Стига? И аз какво ще правя? Как, какво ще правиш? Ще си мислиш за мене, ще се чуваме. Ох, ми хичкия ми, той стига. Добре, ще ти изпратя тогава. Добре, обаче след 2 часа ми е автобуса. О, нали нямам да се бавиш много?
Няколко дни е спокойно. В смисъл, нищо. Трябва да си видя малки. Не съм го виждала. Разбери ме. Айде да няколко дни се стига пък ти. Еми да, но аз какво ще правя? Ще си мислиш за мен. Еми аз ще си мисля, ама предпочитам да си мисля, докато те виждам. Ще изтършиш. Искаш ли сега да седнеш, да ти донеса нещо за пиене, нещо не, да хапнеш? Не, сгъвам салфетки, отивай и върши работа. Стига, моля те, стига, аз тези ще ги подреда, ти престани вече. Няма някой рок и рол тук, бе. Какви са те с техно джи? Саша, ще поставя, какъв проблем е? Саша, ти ще сме. Нищо му два са тя, брат. Здравейте. Ага. Здрасти. Как си? Какво правим зовете? Идвам да те взема. Отиваме на шопинг. Да ме вземеш? Да. Не мога миличка, нищо. Защо? Защото Божидар го няма, не може тази залата. Само с... Стига да е само за малко един час. Други път. Се разходим, ще пием кафе. Отиди и други път, обещавам те, моля те. Хайде те. Добре, половин час. Чакай. Стой. Какво? Искам да ми вземеш картата. Моля те, ще ти прата пина на SMS. Искам да си купиш нещо подарък от мене. Моля, моля те, държа. Добре, взимаме, обаче няма да е също, тук те няма. Дори по се машина, обещам ти. Добре. Тогава не искате. Скоро. Чао. Леле, тая милинта как взе на Боби картата? Е, такова бездочие наглост не съм виждал. Така ако им падне на мене на снимка да я видя бой. Нещо ми влезе в кото. Те са търбучка тавана отгоре. Какво стане? Някаква прашинка влезе. Няма. Има ли? Не. Абе, защото ми се привидя, че картата си даде на тая. И какво съм дал картата? Това ли за спасан с това ще ме... А найма, кой ще плати бе? На Симона? Ей. Много съм изговорен. Най-ма, е, хубаво да утре ще изтегне пари, ще го по такъв проблем. Да, ще изтеглиш, ама ако е останало нещо, ако не е останало... А? Как ще няма... Що не мислиш тази глава малко? Е, стига, да горе... Мен ме учиш да се говори. Добре, говорихме с Крита да не говорим на тата. Обещавам, че няма да говорим на тата. Виждам, че глупо след глупо се правиш. Добре, ако ще ми... Видаш, стани се трънчи. Какво е направила за тебе, че да я даваш карта? Добре, искам да слушам често. Не желая се. Чао. Стига. Малко ли те стана? Стига, бе, човек. Трябваше какво е това? Да ви кажеш нещо. Нарекал... Макни, какво си причинил, бе, момче? Пак ли нещо ти направил? Значи... Щупи го. В смисъл... Щупи го. Какво падна ли? Какво направи? Не, с един приятел там нещо се сдърпахме. Това, момче, само в неприятности се забърква. Имам чувството, че е малко дете. Кога стана това? Кога кажи, стана това? Кажи, имаше да ми казваш? Кога стана това? Преди 3-4 дена. И сливи ли имаше в устата да ми се обадиш? Не, бе, просто... смисъл... Добре, знам, че беше тъпо, ама не исках да те притеснявам. Наистина, смисъл имаш работа сега такова, пък ти няма как да ми помогаш на мен. Смисъл, то вече е щупено. Не мога, аз ще ти го дощупа, разбираш ли? Ето, виждаш ли? Какво виждаш ли? Работата ли ми е по-важна или ти? Добре, да си да не беше окей да го спестя това да стела, но председих, че така ще е по-добре. Какво да направя? И какво казвай, за какво щеше да искаш да говоря? Не, за какво искам да говоря? Значи аз като те видях, всичко си забравих. Много си гаден. Да припомни си. Така ли? Става въпрос за работа. Какво за нея? Еми, нали знаеш, че ски ти дес принципно си ги рисувам, си ги драскам. Да. Шефа ги видя случайно и реши, че мога да стана дизайнер. Дизайнер ли? Да, бе, дизайнер. И мен ми стана много странно. И като изцепи това, че ще ми отвори ателие, и аз вече... А то да те сваля. Престани, не ме сваля. Ти така ли ходиш на работа, повлече да? Лазаре! Е, Лазаре! Кво обръщаш? Не ме гледай така. Шеф, ателие ще я да я отваря. Задължително трябва да се запозна с него. Значи, видя съм ти скиците и са много добри. Според мен, наистина трябва да се възползваш от това. И освен това, може да ме запознаеш някой път с него. Принципно, да, мога. Има ли проблем? Не, няма никакъв проблем. Ще запознаем. Да, вярно, че беше продиктувано от ревност, обаче Лазар реално пожела се запознае с баща си.
Слушай, ай, намери си работа и престани ми пречи. Аз ти преча. Да, това за какво го лепиш? Нали го изчистих и аз го залепих? Не, правилно залепено. Я, не си измисля. Кой зад бареш ти нареди нещо? Добре, добре. Ето, ще си почина, моя. Симона, тази дъвка ти ли я залепи тук? А, не, приятелчинце. А, тате, че, здрасти. Как си, бе? Добре. Нещо да кажеш. Как е? Нещо да кажеш. Ми харесва свежичко и готинко е. А, харесва ти. Браво, бе. Ема нормално е да ти харесва, бе. Всичко ние сме го направили. Погледни. Не ми даде пари, ама пак ще се справим. Значи, виж, аз така, че ще ти дам, но ми трябва основа първото, което е. И продължавам също, ще се мисля, че няма да се справите, но стискам палци. Не ти го пожелавам, но стискам палци. Не, ще се справим. Готина, и ще виж, ще успеем. Мебелките са много добри. Мебелките, между другото, ги взехме супер голям късмет. Втора употреба, запазени, на добра цена. На нас много ни харесаха. Да, като се паренце, много супер, е приятно, супер, нали? Супер. Тебе какво те води насам, освен че това да ни провериш? Да ти кажа, че утре ще дам пръчките и други за това, за наймчето. За найма? Е, що? Не е проблем, нали? Ми, не знам дали не е проблем. Да, не е проблем, защото просто изключих моментно и дах карта на Милените. Ще ми трябва. На кой си дал карта? На Милените. Та, Милентина ли, Миленита ли, нещо много се дразни, изглежда като някаква кифла на 15 години, какво занимаваш, някакви флорци. Не, са мога да го пусти. О, много ли сте щастливи? Николи не харесва Милените на моря сбора. Кой стана всичките? Нищо не стана. Добре, давай си на другите картите и така. Е, стига се чупил сега за глупости, моля те. Е, не се чупа, добре, добре, не се сърна. Да. Хубаво. Че ми ги дадеш, когато звъни ми утре или други ден, да ми ги дадеш, защото е важно. Пусни нещо, ще не ме. Да. Какво ми праша, коя чанта си избера? Е. Ма баща ми тази връзка ли имат, не мога да разбера. Тя въобще не си подхожда с него. Идвец. Супер кифленски. Ма не бе смисъл такъв, че готвен от поне, че... Значи нещо аз разбирам от чанти, ама поне не си прави това да ме пита и да ми иска мнение за тях. Супер. Ми да. Аз не се цупи само, моля те. Добре, кажи, какво ли са по-готвени, мен не ме хифат, не ме занимават с глупости и хубаво. Добре. Добре, това ли е? Това така се държиш са. Еми. Нарочно се цупи, ма сега няма да се дреха. Просто ти казвам. Държи да е хръщ, наистина сме ще кажа. Добре, ще видим. Момичето е свестно, наистина. Добре. Молод. Хайде. Хайде, звънни ми, да ми кажеш утре къде ще видим, да ми дадеш парите. Добре. Чуваме се. Или там други ден не е толкова. А, ви не се цупи за глупости, чули ме? Добре. Баща ми, каквото и да ми обясня, та кифо не мога да приема. Защо си толкова дразка и глупа? Защото ме дразни. Защото идва да ми се извини, да ми каже, че няма да ми даде парите, защото е дал карта на Миленита или Милентина, не мога да запомна. Ако наистина я виж как изглежда, отвратително е. Някакъв пълен кон, слаб, изглежда на 18. Баща ми не иска да има някакви флорци, които му бъркат в джоба. Ти нито една доса не си му харесва. Напротив, така, напротив, не е така. Няма слуш, да съм, не съм критична просто да така. Да ти кажа какво трябва да направиш, за да успокоиш. И ще ти си дъвката от масата. А, това не е моя дъвка. Да, бе. Сигурно така мебелите са ги дали, защото имате втора употреба. Точно това е станало. Симона, стани си мои дъвката. Малко да си починам. Изобщо не ми са лензини, ме цове. Ти си дъвката. Щастливото му. Най-готиният човек, който съм срещнал. Няма да ти изчиста дъвката. Аз отиди и си изчисти. Няма да ти изчиста дъвката. Утре ще дойде някой клиент, че си лепне крачова. Утре са дошли клиенти. Айде сам. Какво става? Нищо. Как така нищо? Как винаги ме надушваш, че нещо ми има, не мога да те разбера. Лазар! То сигурно знаеш и какво е. Принципно не ми се слуша, но... И... накратко щупен му е носа. Това е. Не знам защо. Не ми обясни и така или иначе не може да ми обясни за какво става по носа. Ама колко ти да го питам, няма значение. Другото, което е шефа ми ме вкарва в някакви филми, че мога да си продавам изкуството. Им супер. Иска да инвестира в мен, да ми отвори ателие и да стана едва ли не дизайнер заради тия мои драсканици. Ми ти сте работа удари джакпота. Да бе, удари джакпота. И какво ще не се радваш? И не се радвам, защото шефа ми е бащата на Лазар. Това не се радва.
това не е добре. Имам предвид, не е добре. Стел пак се е забъркала в страшни каши. Лазар не знае, че аз в момента работя с баща му. И то не с цел за тези неща или за това да работя някъде, а просто чрез мен. Баща му дава пари, баща му вижда как е, какво е, що е и го контролира. Защото иначе не може. Няма как. Лазар не говори с мен. Трябваше да кажа някой, защото това цялото нещо супер много ме тежеше. Това е. И съм потънала и затънала, разбираш ли? И теб се струва супер, обаче не знам какво да правя. Що мълчиш? А, кажи нещо. Ти, какво ти кажа? Не знам, кажи ми нещо. Или ги срещни двамата и това е. То така се прави. Срещни ги двамата, един да ми се разсърди, да ми тегли ни. Какво като ти се разсърди, човек ще те разбере? Да, бе. Това се е едно на мен да ми го направи. А, добре да го лъжиш. То не е точно лъгане. Не е точно лъгане. Да, бе. Някой ми го направят на мене с баща ми, както преди беше, знаеш колко ще се ядоса. Аз ти казвам да му кажеш. Въпреки, че не го харесвам. Знам, че не го харесваш. Ще пробвам. Заре е права. Наистина от лъжи няма абсолютно никаква файда. Пък и в крайна сметка, Лазар иска да се види с шефа ми, с Филин иска да се види с сина си. Ми ще го уредя. Айде, Лазар. Айде, Лазар. Само глупости правиш. Знам. Ама ти си тука, така че ми помагаш. Ние тука си. Дойдох да взема Марина от работа и малко да я успокоя, че днеска беше много рязко по телефона. А какво правиш тук ти? Еми, дойдох да те видя нещо. Ма изобщо не дей да идваш да ме гледаш. Ма изобщо не искам да те виждам, разбираш ли? Защо бе? Защото се водиш по къла на оная лудата Анастасия, която прекъсто си измисля някакви неща. Чакай бе, човек бе, нали ги говорихме тия неща бе? Не, на какво сме говорили? Дали се разбрахме? Във всеки един момент, в който ти звънне, ти те палиш и отиваш да ремонтираш, не си строителен работник. Ама... Какво, нали виждаш, че има нужда? Какво ама какво има нужда? Тя си ги измисля всички тия неща, за да ходиш ти да я спасяваш, за да можеш да бъде около тебе. Само ти не го виждаш това. Абе, човек, нали ги говорихме тия неща? Са, какво сме го говорили? Значи ти ме пренебрегваш заради нея. Гледай си работата, отиди си при Анастасия. Абе, слушай, бе, това са глупости. Изобщо не са глупости. Първо, няма да потърпа подобно отношение. Няма никакви чувства към... А пък за мене въобще да не говорим. Аз пък... Така ли? Да. Не, ти може да нямаш, но тя непрекъсто търси поводи. Не, и аз няма да гледам този. Не, виж какво, няма да викаме тук по улицата. Такова, не искам да ти слушам истерите, не си права. И аз не желая да бъда свидетел на това нещо. Чао. Аз не съм притеснявала Боби в годините да ми оправя цялата къща. Сама съм се оправила. Тази какво се вкопчила в Божидар, а той що се прави, че не вижда. Здравейте. Да, Валя. Ехо, да. Ехо, стеличка, здравей. Ти да не би да реши да стартираме дизайнерския проект за модната линия? Не идвам за това. А какво те води отново насам? Има развитие по нашата отговорка. Я. Да, така че... Разказвай. Виж какво. До вечера ще ви срещна. Е, ти направо ми счупи главата. Сериозно ли говориш? Да, сериозно говоря. Абсолютно сериозно говоря. До вечера искам да ви срещна. Така се получиха нещата. Къде това? Какво? Как го намислиш? Как съм го направила? Защо съм го направила? Това е изцяло моя работа. Въпросът е да знаеш, че до вечера ще ти пратя координати. Къде? В колко часа? Ще имаме на един ресторант. Следните ще се разберат като хората. Бях абсолютно сигурен, че Стела ще намери някакъв начин да ме събере и срещне с Лазар. Е, ти направо ме извади от обувките с тая новина. На линия съм, където и когато кажеш. Добре, аз ще ти пиша, ще ти звънна там, ще видим какво ще направя. Благодаря. И ще се видите. До скоро. Се надяваме да се получат нещата. Дано. Чао. Довиждане, Стела. Мерси. Добре, картите вече са на масата. Сега остава до вечера всичко да мине както трябва. Чакай да видя. Малко кафе съм ти сложил, спокойно. Знам как го пиеш.
Нали те обичам, хора? Да не можеш до мляко. Ми най-те си го сложила. Да не объркаш другото. Не, това не му казвам. Това не е мляко, защото. Мляко е и ще е моето мляко. Да, път съм казвам, после няма зърна. Е? Шамари? Ти, кокос е. Ага. Малко фрапенци. Фрапенци? Да, това бил мляко ли, какво беше? Косово. Не, на косово мляко. Да, да. Не, да, да. Тя помреш. Мляко косово. Е, не. Какво? Може ли за малко нещо да... Още искам. Къде? Ай, тук. Абе... Какво? Малко съм притеснена и отново разбрах, че... си дал на твоята мацка кредитната карта, което означава, че си дал и пин-кода. Защо не остатя на нива накрая? Наистина. Не бе, брат, ми виждате. Какъв налепо е, разберете го това нещо. Не съм втори клас, бе. Моля ви се, предълни ясно ми кладе на женска ми мами кладне. Просто не го правете, оставете ми, не даваш ми тази карта, защото... Елате, брат. Елате, голям кукар си, братле. Да раздуем една всичките, защото си дава на милите карта. Е, нормално ли е? Що да не е нормално, брат? Ма тя, ти мога да ти стоиш. Ама искал съм да й дам карта, исках да й подаря нещо. Дал съм, какво е толкова страна? Не е нормално толкова, за толкова кратко време, толкова се сближите и чак да си даваш картата. Тя нали работи, защо не си харчи от нените пари? Добре, брат, искаме това да го съзнаете. Кепме да правят тия неща с нея, кепме да харчи пари с нея. Искам да живея, искам да ходя по скъпи заведения с нея, точно по-просто. Какво е толкова? Мога си го позволя. Разбираш ли ме? Той влиза в пубертета. Аз влиза в пубертета. Всички знаем, че брат ми е страшен джентълмен и никога няма да остави на дама да плаща. Но ме притеснява това, че няма реална представа за нещата. Тя що не ти даде приема тя карта на тебе, ти да отиш да скупиш нещо? По-малко човек ли си? Пак ще го кажа. Ако да ми кажеш? Ти си знаеш. Така искам да направя, така добре, го правя, нали? Хубаво. Просто бъди предпазлив. Да, окей, знам, благодаря ви за загрижеността. На Мелините е приятел с мен, а не защото е меркантилна. Това трябва да го съзначите един път завинаги. Значи си имаш гадже. Значи, и дори да не знае какъв е проблемът. Голям. Ще верно може да те сваля. Значи, престанеш и с сериозно ти говоря сега. От кога стана пък толкова ревнив чак? Винаги съм бил ревнив. Винаги си бил ревнив. Ми давала ли съм ти поводи? Еми, ето сега ми даваш. Еми, ще се запознавам с шефа ми. Какъв... Къде е? Еми, ще дойде. И аз това се питам. Аз като закъснявам от голямата драма. Може да ни е видял и да си е тръгнал на ранен. Да, извинявай, теб като е видял, че пречиш на боксер. Какво? Голяма работа са. Боксер. Ще го изчакаме, не знам какво ще бъде, но... Тая бутилка вече почва да прибор. Здравейте, как сте? Какво правиш тук, бе? Махни се. Пак ли ме следиш? Стела, не си ли му казала, не си ли му обяснила? Махни се, важна среща, бе. Какво става, какво се случва? Стела не му е казала. Мисля, че трябваше вече да знае за какво става дума. Виж сега. Какво да знам? Това е шефа ми, реално. Какво? Това ти е шефа. Виж, ти от него ли взимаш пари? Ти за него работиш? Да, Стела работи от известно време в една от моите фирми. Ай, ти какво е столко долна, бе? А ти? Как мога да наймаш, бе? Ти лут ли си, къв си? За да имате пари, най-вече ти, да те осигурявам. Ти си много загрижен, а? Ами да, да не мизерстваш. Не беше толкова загрижен, нали? Това е съвсем друго. Кое е друго, бе? Трябва да мизерстваш. Кое е друго? И тя си работи честно при мен. А там мизерствах ли? А ти как му е толкова мизерна? Мислях, че Стела ме обича. А какво се оказа? Една предателка. Ти моли такива неща да правиш зад гърба ми, бе? Дволичницата си. Успокой се. Чакай, Стела, нека да се успокои. Ама какво се успокои? Виж го, че пак е изтрещял. Няма, той е полудял. Как му съм такава глупачка? Аз какво очаквах? Сега Лазар сигурно ме мрази. Здравей. Здрасти. Какво е? Гости ли чакаме? Не, направих ти вътре да ти се извиня.
Няма да постигна нищо, ако действам с рогата напред, както обикновено, но ще трябва да прибегна до малко женски хитрости. Няма да оставя Божа на Анастасия. За шантовото съдържание. Ма то много шантово. Разкрещя се там по улицата. Излагава се пред хората. Много се извинявам, обаче много се дразнат Анастасия и от това, че напрекъсто ти звъня за всяко нещо, но искам да се реванширам за това, как се държах. Седни. Много ще трябва да се реваншираш. С Анастасия какво има? Хиляда пъти го изговорихме това. Нито тя се интересува от мен, аз под нея още по-малко въобще. Това не мога да са поводи тук да се караме си разваляме отношенията за глупости. Да, да. Какво да, да? Дразни ме. Ай, човек, и аз се дразна, дошъл съм днеска до работа да ти крещиш по улицата. Не е нормално така. Извинявай, няма да се повтори. Не ми вдигаш телефон преди това. Няма да се повтори. Ето сега, за да се извиня, си направя вечер. На свещите сега няма да говорим за дадни работи. Няма. Ще отвориш виното. Ще го отворя. Не са ми приятни тези нервни извлици на Марина. Не съм и чак смъртно обиден. Ма, нека да хапнем първо, пък ще си прощаваме после. Кво ти е, бе, колко? Кажи, какво става, бе? Що стъка, бе? Ми, защото Ани замина да си види там със сина и една седмица няма да е тук. Те ти место се радва, че си види детето ти. Какво се попали ги мите, бе? Нещо не хваща. Ма се радвам, ама в същото време бой ми е мъчно. Една седмица няма да се виждаме. Па не, ми ще се пишете, ще си говорите. То писането е друго. Света не е свършил. Абсолютно, то качи ли да пази Господ некоя умрел вече. Така системата ще успокоено, бе. Нали се върят и те? Важното е, че съм решил да се занимавам през тази една седмица само с сериозни неща. Ти ли сте сериозни неща? Ами първо ще стана мастър на ботъл флипа. Най-добрия, за да мога да ходя по състезания. Защото това е сериозно, състезанията печелят пари от състезанията хора. И това е сериозно. Разбираш? Еми сериозно е, защото аз после ще купа някакъв подарък на детето, примерно нещо е такива работи. Шегуват се, ама за мен една седмица е колкото цял месец. И другото, което е, съм решил и че ще ставам сериозен баща, научил съм и една песничка да мога да му я пея. Песничка? Да. Аз искам да я чуя тази песничка. И аз искате ли? Да. Аз съм такъв нестран. Много е хубаво, слушайте. Айде. Вчера в детската градина ток удари двама трима. В детската градина. Още двама трима. Ти усе да поздравиш това дете, друго няма да направиш. Не, то ще го травмира, това живота му успе, това често. Това е много детска песничка. Трябва някакво друго да избереш. Това е по-много позволя. И защо пееш за детската градина? Е, майко ми... Ама как ще обясниш на детето, че тока удари от други деца? Какво е толкова първо обясни на детето? И защо удари? И защо просто... Чай малко ти за... Това бебе ти вече навлизаш в много дълбоко. Явно вземи една книжка с приказки и момчети и въобще остави тия приказчици и тия песнички. Нещо по-възпитателно, да. Аз ще ти кажа една песен. Колко може да забрал да чете, бе? Колко? На завода до комина. Още през април, още през април. Брат Струпол, Перушина. И гнездо си свил. Кон излязъл на полето. Глътнал въздух и умрял. Възкачил се в небеса. И какво ли не видял? Добре, благодаря. Много близо. Това там си. Здравейте. Здрасти. Здрасти. Няма, че съм позарна. Няма проблем. Много хубава трубичка. Да, благодаря. Бях малко на пазар. Харесаха ни уникални обувки. Да, в 500 лет с тях, които са много яки. Ако се взели, какво ще кажеш? 500 лет? Някой цял месец взема. И какво искаш да кажеш? Не, аз ще така се говоря, извиня. Много слушай, майтапи са. Стига. Всъщност, Боби, ето ти кредитната карта. Не беше с мен и не я използвах. Реших, че ти когато прехлича ми купиш подарък. Ей, но видяхте ли? Дали няма банкоматите близо? Видяхте? Не, не беше това. Работи ли? Не, не работи. Работи много ясно. Да по това по-отминичка следска, но до сме да ни покажеш как се сега новите обувки. Дай Боже, си към да кажеш.
Браво, браво за щастливата двойка. Приятелите на Боби го настроят срещу мен, особено Митко. Затова си купих обувките с мои пари. На Боби ще разчитам с нещо по-голямо, например Малдиви. Дали ще се върне при няма? Ами да, те хубава, че истински. Но толкова е хубаво. Университета. Ти си виновна за всичко. Разбираш, ти си виновна за всичко. Аз съм виновна. Виновна си, защото ме караш да събирам семейства, които са се разделили и не си говорят от години. Ти ми казваш, защото така е правилно. Какво е правилно? Ти знаеш той какво направи? Зареза ме. Каза, че съм предателка. Каза, че за нищо не ставаме. Ами той без това не беше за тебе, така че... Ама, знам за какво се ядосваш. Чакай, те, това ли ти беше целта, ние се разделим с него ли? Офаре, сини. Какво да седна? Въобще не желая да говоря с тебе вече. В крайна сметка аз нищо не съм виновна. Какво се случва в момента? Еми, нали знаете, че сте почна нова работа? Да. И всъщност почна при бащата на Лазар, който е милионер. Да, бе. Уху. Е, как точно бъд при... Чакай много, и... а тогава защо... Те... Това е много странно. А защо иска пари от мен тогава, защото тя ги взе заради него? Той не разбирам. Не знам, те с Лазар са скарани и Стела се опита... Взе пари от баща му и искаше да ги даде на Лазар. Добре, а какво е само това, защото той... Еми, казах и да кажа на Лазар при кой работи и какво всъщност се случва и ги е събрала на едно място, но явно... А, те не са се разбрали. Добре, Лазар баща ми, така ли? Да. Милата Стела, само тя може да забърква такива каши. Да носи Лазар бързо се оправят. Хора, не ми жига телефона. Ей, Слънчо, ела тук. Не мога да се свържа с Слънчей. Но по-нормално е в момента афектиран, ядосан е. Изчакай малко. Зара не разказа какво е станало. Искам да ме чуеш. Една минута ме нямаш. Жига. Една. Спри се, ядосваш, тя няма вина. И ти нямаш вина. Ще му мине, просто афектиран в момента и... Но вие не го познавате. Ти знаеш колко откачен той. Мога да направи всякаква глупост в момента. Няма да си мислиш толкова негативни неща, аз ти предлагам сега следното нещо. Оставаш се с нас. Ако искаш, малко се разсееш поне. Точно така. Да седна, ще... да си пиеш и боткам да стоиш и сирена и... Ами да го мислиш, няма да стане по-добре. Дай му малко време, наистина. Филма хубава, много малко се разсееш да разпреш да мислиш поне за момент. Не знам, ако си нищо друго да играем на карти. Дайте ми една чаша вино просто. Извинявай, че се развикаха, ама... Обичам Лазар и не искам това да е края между нас. Ох, Муци, много съм доволен. Много хубаво се извиняваш. Нали? Да. Значи, идва ми на ум, че... Ако след всяко скарване, такава подготовка и такова извинение получавам, може да се караме много по-често. Не, аз мога да ти готвя без да се караме. Даже по-добре ще се почувствам. Верно ли? Да. Ти да видиш. Не си го усетил. Не много, но може да преминем към десерта тогава. Защото аз... Друго имах предвид, но става и бомбони. Добре. Ало, да. Какво? Чакай, че по-спокойно бе. Тече направо. И откъде да знам? Да, прави глума. Еми, как мога да знам какво сме? Еми, не знам. Еми... Ох, добре де. Айде по-спокойно. Еми, хубаво, добре, ще дойда. Еми... О, добре, айде, стига дига джабала, ще дойда, айде. Е, сега ще тръгна, айде, чао. Трябва да излез. Тош транг, дед го правих.
на Анастасия е потекал. И трябва да отида да видя за какво става въпрос, защото виж кое време и реално аз го правих. Нещо сигурно не съм го направил и както трябва, не знам защо. И пак е потекло. Какво да направя? Трябва да отида, няма начин. Виж сега. Нали знаеш, ако излезнеш сега, няма да ме намериш, когато се върнеш. После да не кажеш, че не съм те предупредила. Ще ходя на Малдивите. Браво, момиче, много добре си изигра картите. Тръгваме ли сте по шиви? Не, няма такова нещо. Значи не, по мен, на какво ми мериш? Аз не съм глупав. Благодаря. Сега ще отваря друга бутилка. Супер.